Здравейте! Да разгледаме тази седмица какво може да очакваме от биткоин. Тази графика вчера пуснах в Дискорда. Както виждам, отказа от 786 и резултата е точно до 0.5 или вълна А. Сега ще го видим и в графиката. Тази седмица има и новини. Сряда пресконференция в ОМС, която при такива конференции винаги има доста сериозни движения. Ще видим как ще се разиграе графиката. Че ето го. Пете вълни нагоре, които се изиграха. Пета вълна беше малко по-дълга, понеже трета не беше достатъчно дълга, въпреки че тя беше точно до 1.618, което е доста добре. И в момента прави ABC корекция. Като вълна А вече е изиграна по-малкия тайм, може да видим как тук отказваме няколко пъти, 6.18 пробива го и тръгваме надолу. Както и този диагонал 618 също беше добър съпорт. Изпусна го. Тук запълнихме ето този гъп, който от малко по-назад даже съвпада. И реакция от 0.5 на ето този импулс. В момента може да направим навръщане на вълна B или 618 на ето този импулс. И ако и там откаже, ето тук на 59,700 чакаме движение надолу. Тук също имаме един симия гап, който доста време вече стои незапълнен. Тук може да го видим на 1 час. Ето го. Нагоре имаме ето този, той е почти запълнен, тук не го запълни догоре, но може да го зачитаме горе-долу като запълнен и тествам. Виждам, че дори не стигне и до него. Друго, което в момента на 1 час заформена булиш дивергенция, което точно може да ни отведе до вълна B. Дивергенцията тук измериме, правим по-ниско дъно, тук правим по-високо. Дори тук ако хванем, също имаме по-ниско дъно. Смерим ето този импулс, къде ни се пада 6.18, също може да си пуснем и 0.5, доста силно ниво и често отказа и от него. Тази зона е доста важна, да видим как ще реагира цената. Ако не успее да пробие, както казах, ще може да продължи надолу до вълна C. Ще видим днес и понеделник. Така. По-голям импулс, както ви показах. Даже тук от този връх виждаме, че отказваме от 6.18 няколко пъти. И следва движение надолу. Тук тази ликвидност е доста апетитна. Малко по-надолу и симия гапа.
Нищо чудно да бъде запълнен тази седмица. И това може да очакваме от BTC. Друго, което може да разгледаме. USDT доминацията на 4 часа. Тя си направи един даунтренд. Тук гледам, че обръща нагоре. Може да тестваме пак 0.5. Ето го е тества един път, отказва и сега може втори път. Ако го пробие, това означава, че ще ходи за тази ликвидност. Измериме това движение, също спада 6 на 18. Ето приключва корекцията. Това беше за днешния анализ. Ако ви е харесало видеото, може да се абонирате за канала, цъкнете камбанката да получавате известия като кача ново видео. Може да се присъедините, ако искате, към нашите Discord и Telegram групи. До следващото видео.